Мрачни факти за Xiaomi, които не трябваше да знаете. Събиране на лични данни без съгласието на потребителите. Xiaomi беше обвинена в събиране на лични данни, като например история на прегледите на уеб-сайтове и използване на приложения без ясно съгласие на потребителите. Риск от киберспионаж. Съществуват загрижености относно връзката на Xiaomi с китайското правителство и потенциалната опасност от киберспионаж чрез техните устройства. Ограничения във външната сигурност. Xiaomi се е сблъскала с проблеми във външната сигурност, като например уязвимости в устройствата им, които могат да бъдат злоупотребени от злонамерени хакери. Оспорвани патентни права. Компанията е била обвинявана в нарушение на патентни права от други технологични гиганти, което води до правни спорове и потенциални проблеми за потребителите. Недостатъчна прозрачност при актуализации. Xiaomi е получила критика за липсата на прозрачност по отношение на актуализациите на софтуера, което може да доведе до незащитени устройства и нарушения на данните на потребителите. Съмнителна качествена контрол. Има доклади за проблеми с качеството на продуктите на Xiaomi, включително излишни дефекти и недостатъчна контрола върху производствения процес.